Здравейте, скъпи приятели! Вие сте с подкастът, който организираме по повод 60 години гимназия с преподаване на чужди езици Румен Ролан. Аз съм Емил Стоименов. Моите гости са великите български актьори Иван Панев и Стефка Янорова. Много ви благодаря, че се съгласихте да бъдете наши гости. Аз искам да кажа на първо място, че аз съм израснал с вас от малкия екран. Едно от любимите ми неща, които гледах като малък, беше едно предаване по БНТ, приказки за физиката, ако си... И приказки за астрономията. И приказки за астрономията. Много ви благодаря, за мен наистина е голяма чест. Вие в момента сте актьори в столични театри, но идвате и се познавате май от Стара Загора, нали така? На сцената ли се запознахте в Стара Загора или просто... Не, просто в гимназията. Не, бяхме съученици. В различни класове, но аз бях малко по-напред в годините. И се познаваме оттам. Първата сцена ли ви беше самодейността на гепича Румен Ролан? Ами аз много се радвам, че се поддържа тази традиция. Поздравления. И спомням си наистина с много големи подробности. Трябваше тогава имаше един завод за тютюнева фабрика. Всъщност. Да. Слънце. И там Слънце, да. И там на тяхната сцена трябваше да се проведе този преглед на художествената самодейност. И аз трябваше да играя лектор, който изнася някаква лекция и междувременно се случват някакви други неща. И много тайно, за първи път в живота си, отпих една капачка, някакъв ликьор, не помня какъв, но имах чувство, че съм толкова силна вече и реших да не мина през там, откъдето съм минала, реших да прескоча оградата и така да вляза, защото не е по-интересно, не да по тъпкания път, да имаш препятствие. И прескачайки тази ограда, ме видя Петър Бонев, който тогава водеше слово мимика жест в Стара Загора. Кръжец, който се занимаваше с самодеен театър. И явно видя потенциала в мен и тогава ме покани. Аз точно прескачах оградата и той, мога ли да говоря с вас? Съм на оградата. Явно е видял някакво това актьорското бунтарство у вас още тогава. Да, и бях много важен лектор, тогава си спомням. И с изключителна радост и умиление винаги се отнасям към това, което се радвам, че продължавате да правите. Ами продължават да правят учителите и учениците на гепича Румен Ролан вече 60 години, за което евала, това е нещо страхотно. Да. Вашата първа сцена, спомняте ли си я на самодейността на Румен Ролан? Ако сте учени? Първата, в интерес на истината, съвсем точно не си я спомням. Значи, на времето вие попаднахте в една междинна фаза между гимназията, която се намираше горе до Кръжна болница, и другата гимназия сега, която се намира ГПЧ, което беше тогава ветеринарния институт. Ние бяхме заедно с Христо Ботев в тяхната сграда. Там учихме и там нямаше актова зала. Нямаше, да. Моята първа поява на сцената на художествената самодейност в Френската гимназия беше в тази сграда, която сега е на медицинския институт, факултет. Горе на медицинския факултет. Да, над Кръжна болница. Да. Това беше сградата, построена специално за Френската гимназия. Там имаше аудиокабинети. Класните стаи бяха за по 20 човека. Не бяха за по 30, не знам си колко. Сградата беше прекрасна, но конюнктурата си каза така думата. Дойде медицинския институт в Стара Загора и направиха една трансформация. Нас ни пратиха където ни пратиха и така. Аз тогава там се появих. Там имаше голяма актова зала, такава, в която побираше абсолютно всички ученици, с една сцена, която не беше много висока. Това си го спомням с подробности. Но не си спомням първата си изява. Какво точно съм правил на сцената? Много интересен термин. Използвате актова зала. Аз поне за първи път го чувам. Може би е актьорски термин или специално място, където е само за театрални изкуства ли се използва? Какво точно? Не.
Точно обратно. За много неща. Актовата зала се използва за всичко, просто за събирания на ученици. Ясно, Поне аз ясно. тази думичка я помня от училище, не помня от някъде. Поделихте за конюнктурата по това време. Вие все пак сте актьори. Имаше ли някакъв бунт у вас срещу тази конюнктура на времето и как се изявяваше от вашите ученически години, госпожо Янорова? Бунт, с оглед на това на колко години сме били, естествено бунт, тогава не сме осъзнавали точно това е конюнктурата, бунт против статуквото изобщо. Но аз съм изключително благодарна, защото ние имахме най-добрите учители. И тъй като аз с госпожа Горанова поддържах връзка, докато си отиде светла и памет, и никога няма да забравя един разговор, в който тя ми разказа като млада учителка, когато Кънчо Матев и на него светла му памет. Първият директор на ГПЧ Румен, госпожа Горанова, велика учителка по български. Велика наистина. Е посочил учениците отвън на двора и е казал, ето това е твоят инспекторат. С другото не се занимаваш. И аз наистина се чувствам благословена и съм много, много благодарна, че имахме тези учители, които ни научиха да мислим свободно. Да, аз се присъединявам към това, защото това е много важно. В тези години, сега няма да се връщаме към някакви подробности, какво е било, какво не е било, там просто бяха такива условията. Да. Но свободомислието се запази в тази гимназия като някакво, как да кажа, то беше основа, постулат. Влизаш в френската гимназия, знаеш, че там е свободомислиш. Всички са свободомислещи. Нямаше някакви дивоти, някакви принудителни неща. Напротив, униформите ние ги носихме с кеф. Да, беше много въпрос емблемата на чест да носиш емблемата на гимназията. Знаете ли, по мое време, когато аз бях ученик, въведоха униформите отново. Тогава имаше определено някакъв бунт сред всички, но в един момент си стана отново традиция и мисля, че всички ученици си носят отново униформите. Както и да е, затварям тази скоба. Много ми е любопитно. Сега се сетих, че ние имахме учителка по немски език, която беше германка. По ваше време, аз не знам какви паралелки сте всъщност. Аз съм с френски. Вие сте с френски паралелки. Имаше ли езици, имаше ли предмети, които трябваше да се изучават изцяло на френски език? Да. Имахме и французи, които имахме часове с тях за произношение. Така че... Предмети, които се преподаваха от... Преди толкова години са дошли французи в Стара Загора да преподават в френската гимназия отново. Да, аз предполагам, че това на времето е било някаква държавна политика, която е способствала размяна, значи в случай едва ли е точно размяна, но е способствала това да идват френски учители, които да ни преподават. Даже си спомням, че аз си писах с французи на моите години, даже му поправях писмата, между другото, защото ние знаехме по-добре граматиката френската, отколкото самите французи в един момент се оказа, да. Аз замислих, според мен по наше време имаше 3. Аз съм сменил 3 французи. Те имаха... да, имаше и още. Те имаха мандатност някаква, примерно по 2 години. По френски. По френски не водиха точно френски език и литература. Имахме някакви часове с него, с тях. Точно за произношение си спомням. Да, нещо такова е било. Бебе, с моливите в устата. Да. Включително аз съм гостувал на един от нашите учители французи в Париж. 90-та година, когато Той са запазни тези отношения толкова дълго време, да. Да, един вид да. Аз имам голям грях към него, защото през всичките тия години така и не намерих начин да му се отблагодаря на този човек. Дори в днешни дни, като си спомня, страшно ме е срам. Трябваше да измисля нещо. Трябваше да направя нещо през всичките години, защото си давам сметка, че така да си търси някой от другия край на континента на гости. Да. Не е било, но тогава аз съм бил на тия години, в които малко човек не си дава сметка какво причинява на останалите, на околните. Но въпросът е, че ние поддържахме някакви връзки с тях.
човекът ви е приел само защото сте от Стара Загора, Да, от ГПЧ Румен Ролан, Да. нали, което евала, поздравления. Господин Доминик Бове. Браво. Кажете, защото ГПЧ Румен Ролан не е точно гимназията за насърчаване на не сте учили актьорско майсторство в училището все пак. Къде развивахте в Стара Загора тези си умения актьорските по това време? Ходихте ли на... Аз ходих, но искам друго да подчертая, че тъй като във френската гимназия бяха много и продължават, според мен, да бъдат будни деца и оттам идва и това влечение към изкуство, да си по-артистичен, по-свободен. И тези, които ръководеха самодейни състави, защото тогава си имаше политика такава, че децата трябва да се занимават с някакъв вид изкуство или спорт. Те идваха в френската, в ГПЧ, аз съм завършила ГПФ, така че... Факт е това. И повечето от участниците в такива самодейни трупи бяха, айде да не казвам повечето, но голям процент бяха от френската гимназия. Но годишните такива фестивали, да ги наречем, на художествената самодейност, така стимулираха да се занимаваш с това нещо. Определено. Моята най-така силна изява, заедно с още от няколко от моите съученици, беше когато участвахме в един такъв фестивал, който беше състезание между френските гимназии в България. На времето, по наше време, имаше 5 френски гимназии в страната. И те имаха, не знам дали беше всяка година или през година, имаха такъв фестивал на художествената самодейност, изцяло на френски. Това се пееше, танцуваше, играеха се пиеси, ние правихме меко казано на френски език на Валери Петров. Тая прекрасна пиеса. Си спомням, аз казвах някакви смешки, които бяха взети от Колюш. Имаше един такъв френски комик на времето, така се казваше. Да. И изобщо това стимулираше да се занимаваш с изкуство. Аз си спомням, че дори по мое време, аз съм завършил 2013 година, непрестанно трябваше да се сравняваме с немските. Аз пък бях немска паралелка и постоянно ни сравняваш, трябва да бъде по-добре от първа немска в София, тук първа немска са така. Винаги стимулираха това, тази състезателност от учителите и казаха, тук трябва да гледаш да си по-добър, трябва така. Но много интересно, че явно това поколение наред всъщност е проповядвано в гимназията, дори с тези състезания между другите френски училища. Такъв свят живеем, конкурентен свят. Но да. Какво ще кажете на децата, които сега гледат на вас, успели актьори, които искат да се занимават с актьорско майсторство, които пък учат в езиковата гимназия? Как да ги подготвим точно тези хора? Защото те ви гледат и казват си, искам да стана актьор. Те са от моята гимназия. Какъв беше вашия път? Как от ГПЧ Румен Ролан завършихте? Витис, предполагам. Няма. Това е начинът. Да. Това е начинът, да. Той сега горе-долу това е начин. Трябва да го учиш това нещо. Не става въпрос за академично учене, но трябва някъде да добиеш някаква практика. Да, разбира се. А подготовката каква е, за да влезеш в Витис? Аз лично съм благодарна на Петър Бонев, защото след като ме покани, прескачайки оградата, да вляза в слово, мимика, жест. Между другото, не влязох така, защото ме е видял да прескачам оградата. Имаше си изпит. Песен, басня, стихотворение, така че се явих на изпит и така ме приеха от слово, мимика, жест. И той много ме накара да заобичам театър. Аз и преди това го обичах, защото от училище ни водиха на театър, харесваше ми, но Петър Бонев ме накара да се влюбя в театъра и това, което мога да кажа на тези млади хора, които искат да се занимават с театър, просто да го обичат от цялото си сърце, да му се посветят и да са постоянни в обичата си. Много ви благодаря. Предлагам да завършим с тези вдъхновяващи думи.
Много ви благодаря, че дойдохте и отделихте от времето си, за да почетете 60-те години на гимназия с преподаване на чужди езици. Аз използвам възможността да поздравя всички преподаватели и ученици от гимназията, да ви кажа, на мен въобще не ми се завършваше френската гимназия. Наистина, казвам го съвсем сериозно, аз почти избягах от абитюренския бал и много плаках, защото не исках да завършвам. Много обичах да ходя. Това беше така общо чувство при всички там някакви поколения, които на нас са неизвестни. Пребиваването и така, пребиваването в гимназията и завършването не беше някакво радостно събитие. Не сме броили до там... До 12. Примерно. Или 11. То при нас беше 10 плюс 1, беше всичко объркано. Пак бяха 12 класа. 12. Това няма значение. Въпросът е, че не сме броили, не сме се радвали на това, че завършваме и приключваме тази адски неприятна част от живота, която за нас беше пък много, много приятна. Много стойностна. Въпрос. Това е много важно нещо. Поддържате ли контакт с съученици и приятели от вашите... Ими с някой, да. Да, разбира се. Най-силните приятелства са от училище. Да. Това важи за всички. Не става въпрос за френската гимназия, но френската гимназия пък ти дава, освен всичко останало, и някакво самочувствие. Поне на нас ни даваше това. Ние сме завършили френската гимназия от Стара Загора. Да. Казвали са ми го многократно, че веднага си личи, че си от... когато се надушат хора от ГПЧ Румен Ролан, просто се надушват. Сега си спомням, като бяхме в Канада 2 и примерно 3-5, не помня точно коя година, и понеже ни водят на гости на тези българи, на тези българи, отиваме на поредното гости и аз се запознавам с домакините и започвам с домакина да си говорим. Изведнъж намираме много общи неща и се оказа, че сме от френската гимназия, само че той е малко по-голям и жена му дойде и само така се подсмихна и каза: вие френската сте като секта навсякъде по света. Светът е голям и Румен Ролановец дебне от всякъде. Много ви благодаря. Иван Панев и Стефка Янорова бяха гости в подкаста 60 години ГПЧ Румен Ролан. Бяхме на гости на The Comedy Club. Благодарим на Иван Кирков, че ни даде тази възможност да използваме неговото студио. С вас ще се видим на 25 април.